Сега към Турция и това, което става там и възможно ли да повлияе на България. Посланникът на България в Турция, Надежда Нейски, е наш гост. Добре дошли. Добре дошли. Малко след завръщането ви от Турция. Да, практически. Малко отпусна, после пак, да. Не знам ли да започнем с тази интрига, да изчистим около вас самата, докато цял свят се фокусира какво става в Турция. Тук имаше един фокус. Надежда, имаме ли посланник? Къде е Надежда Нейски? Забранено ли е да говори? Имаше такава тук кухненска междувъншно министерство или пък, вие ще кажете, откъде е интрига? Аз мятам, че той не нещата се изясниха. Всъщност има такава административна заповед, която всъщност изключва посланника и дипломатите да говорят без съгласието на външно министерство. Това си е постоянна процедура или беше активирана специално за вас от външния министър? Аз имах включително и разговор с него, в който той настоя да не правя абсолютно никакви изказвания. Сега аз искам тук да направя едно уточнение, което смятам, че е изключително важно, и то е, че разбира се, политически оценки в една такава сложна ситуация, каквато беше, а и продължава да бъде в Турция, винаги носят риск. Освен това, те са приоритет на хората, които правят политиката, премиера, президента, външния министър. Но съвсем друго нещо е да се дава информация за това, което се случва в Турция, защото има в съвременния свят на социалните мрежи, на постоянното онлайн присъствие, хората очакват държавата да бъде също адекватна и да отговаря вече на новите предизвикателства по нов и съвременен начин. Значи, сегашната процедура, посланниците и дипломатите трябва да изпращат информацията във външно. Там периодически щаба и кризисният център я качва на страницата на външно министерство. На практика в момента посолствата не могат да имат индивидуални страници. Те качват информация, те имат раздели в страницата на външно министерство. Имате ли информация, която искахте да дадете, информация, която беше търсена и бихте дали, ако не беше все пак това разпореждане? Ами, вижте, те нещата се случваха буквално в минути, в секунди. Така че на нашите телефони се обаждаха хора, но си представете колко от телефонни разговори мога аз или моите колеги да поема. Значи хората имаха нужда от актуална онлайн постоянна информация. Има много българи, живеещи в Турция, има много българи, пътуващи в Турция, има хора, които правят бизнес с Турция. Можете да бъдете много по-полезен, отколкото сте имали възможност да бъдете. Това ли да разберем? Така смятам, че можех да. А и не само аз. Значи, този случай, според мен, трябва да постави големия въпрос за това, че държавата трябва да бъде наистина адекватна и да бъде в постоянен контакт през посолствата си с хората, които пътуват, които живеят в съответните държави, за да могат те да виждат в посолствата наистина място и хората, които работят в посолството, хора, които им съдействат. Какво казва обаче по темата Бойко Борисов? Аз поне толкова предпазлив в публични изказвания, колкото беше тук, на това място, дни след опита за атентат, по отношение на Турция не съм го виждала, не съм го чувала. Толкова предпазлив и ходещ по тънък лед по отношение на всичко, което се казва за Ердоган и това, което става в Турция. Всяка дума беше много бавно премислена. Възможно ли е България да е застрашена по някакъв начин и потенциална опасност? Има ли която да дойде от Турция по отношение на Ердоган, например? Вижте, аз смятам, че най-важното нещо за България, защото мен ме интересува интереса на страната, която представлява интереса на моята държава и на България. За България най-ключовото, а и не само за България, смятам и за света и за Европа, е Турция да остане стабилна. Преврата постави под огромен риск стабилност. Опита за преврат постави под огромен риск стабилността на Турция. И затова и политически сили, включително такива, които категорично не подкрепят Ердоган, знаете, особено с Кюрдската партия и с Народно-републиканската партия, има много сериозни конфликти и срещу голяма част от лидерите се водят съдебни процеси, има обвинения повдигнати срещу тях. Въпреки това, те застанаха зад официалните власти, да зад президента Ердоган. Да не би от страх да са застанали зад президента, защото виждат какво се случва с опонентите му. Не, те избраха легитимната власт пред опита за преврат. На практика, в новата и не съвсем новата история показва, че няма военен преврат, който да е донесъл нещо добро за политическата система и за хората в една страна. Тоест, политическите партии в Турция показаха, че те избират и приемат, че смяната на властта трябва да се извършва по демократичен начин,
чрез избори. И на практика застанаха зад политическия си опонент, даже да не го наричам враг, въпреки че за мнозина от тях той е и такъв. Но те го подкрепиха и дадаха сигнал за това, че промените във властта в Турция, както във всяка цивилизована държава, трябва да стане посредством избори. Един от тях ми каза, иначе ще се върнем в племенните времена. Какво би станало? Вие казвате, опасността е да имаме нестабилна Турция, а вие сте дипломат, няма да се изразите остро, но има сравнение с включително Сталин, Хитлер, такива фигури се появяват, с които се сравнения се появяват. На база на това, което се случва в момента, невиждани репресии спрямо опоненти, включително журналисти, обвинени, че участват в преврата, в терористична дейност и така нататък. Разправа има. Каква е алтернативата? Кое е по-страшното, което пряко би ни засегнало? Какво означава нестабилна? Веднага ви казвам. Аз не случайно започнах от това, че по време на преврата, на опита за преврат, за всички наблюдатели, за дипломатите, тази подкрепа и този консенсус между политическите сили беше впечатляващ. Включително първото заседание на парламента, което беше в полуразрушения парламент, те станаха на крака, когато влезе правителството и Ердоган. Въпросът беше колко дълго ще се запази този консенсус между политическите сили. Защото това, което вие казвате за уволненията на журналисти, на арести и така нататък, значи това буди огромно притеснение в момента и това са нещата, които в момента и Европейския съюз поставя и на срещите с посланниците. А темата, която в момента занимава всички, е кой стои за опита за преврат. И темата е, нали, това, което се коментира за това, че Гюлен, предишния съратник на Ердоган, е в основата на организирания опит за държавен преврат. И знаете ли, аз също много се срещнах с много опозиционни, с университетски преподаватели и така нататък. По темата с Гюлен те казват следното. А тук е въпросът, защото аз самата съм се опитвала за себе си да си обясна практически кой е, ако щете дори, кой е по-религиозен, кой е по-малко религиозен, какъв е точно проблем. И те казват, проблемът тук е проблем между легитимна власт и между паралелна държава. И ми казват, вие бихте ли приели вие да имате в собствената си страна паралелна държава. Тоест политическите сили в Турция не приемат да има паралелна държава. Това е тяхното отношение към Гюлен. То не е въпрос на... не на религиозна плоскост. То е нещо като Opus Dei за тях, като някаква паралелна друга държава. Паралелна и на опозицията, но... затова няма и подкрепа, така ли? Тя не се докосва и до опозицията. Опозицията също не подкрепя Гюлен и гюленистите. Аз проследих с интерес това интервю, което сте взели с този човек, който в момента имаше изявление на Чавушоглу за екстрадицията и за движението, на което е той член. Предполагаме, че това е човека, който ще бъде... Да, със всички условия. Аз понеже следя и дебата, включително и в българските медии, и правя така, все пак се опитвам да си наглася цялата мозайка, защото е много важно, независимо от част, не мога да правя оценки и политически коментари за самата мене, като дипломат в съседна страна. Знаем това. Знаем, е много важно, квалификации да, няма да. Но е много важно да си нареда самия пъзел за ситуацията, която... Трябва да бъде предаден обаче един човек, ако на такова високо политическо ниво бъде поискан, или трябва да се спазват с всички рискове съдебните процедури? Как се постъпва в такава ситуация? Вижте, ние го искаме и ще го вземем. Ние не можем да коментираме решенията на съда. Съда в България се е постановил по начина, по който се е постановил. Аз не го коментирам. Той очевидно е взел някакви съображения предвид. До тук мога да кажа каквото и да било. Така че, първо, няма официално искане. Нека да бъдем много конкретни. Аз включително и вчера се обадих на моите колеги, за да проверя дали междувременно не е пристигнало. Знаете, че то може да пристигне или пред Министерство на правосъдието, или по дипломатически път. Такова все още няма. Такова все още няма. Въпросът е, ако има, България как трябва да реагира? Трябва ли да прескочи някакви съдебни процедури или да ги имитира, за да запази добросъседски отношения с друга страна, в която се опасява какво може да стане, какъв може да бъде отговора? Аз мятам, че България си има закони, които си ги съблюдава и като законова държава тя трябва да бъде, да се придържа към собствените си закони. Нали, всяка държава, както Турция се придържа към собствените си закони и когато по някой път към нея се адресират искания, които тя смята, че е в разрез с нейното законодателство, тя много стриктно казва, имаме право, фрат, имаме закони и ние ги съблюдаваме. Позволете един личен въпрос. Разбира се. Става ли по-трудно да бъдеш жена, работеща жена в Турция,
изчезва ли светското в Турция за сметка на религиозното? И това притеснява ли една светска работеща жена дипломат? Аз смятам, че света престана да бъде спокойно място като цяло. И аз съвсем буквално дни преди да тръгна за България се срещнах с една много интересна жена в Турция, която е президент на ТУСИАТ. Това е една от най-големите бизнес организации в Турция. Една изключително дейна, амбициозна и успешна жена, с която разговарях включително за ситуация и за мен беше интересно да чуя нейното мнение. В тази организация членуват бизнеси и хора, които са в списъка на Forbes, най-богатите хора в Турция. И тя ми каза точно следното. В момента за нас ключово важно е запазване на стабилността на Турция, развитието на икономиката и отваряне, това, което го наричат бизнес opportunity. В момента казват, предайте на хората в България, които искат да правят бизнес, че тъй като ситуацията наистина е по-специфична и по-чувствителна, Турция в момента ще бъде изключително отворена към всякакви проекти и бизнес предложения. Това е, тя, аз защо го казвам? Тя е един светски човек, една амбициозна и успяла жена. И тя в момента вижда, че и продължава да твърда, защото това пак казвам, това са отделни епизоди, отделни случки, отделни човешки съдби, но на една много интересна политическа и икономическа картина в Турция. Да не вземем да подценим заради необходимостта от стабилна Турция и дори стабилен Ердоган, да подценим процеси и събития, които накрая да ни поставят ситуация да граничим с ислямска държава. Казват коментатори. Не, аз смятам, че много е важно да се запази, да се запази диалога между Турция и Европейския съюз с всичките трудности, през които те в момента минават. Защото Европейския съюз не може да остане безучастен или безмълвен, ако бъдат нарушавани човешки права, ако хората, които са били замесени, замесени в процеса, опита за преврат, не получат справедлив процес. Аз смятам, че не безмъл и демарши се изпращат постоянно. И разговорите, които аз имам с мои колеги посланици във всяка една от държавите, се изпращат много ясни сигнали. Но Турция също... Само искам да кажа нещо. Но вижте и какъв е интерес на Турция. Дали Турция има интерес да скъса с Европейския съюз? Аз смятам, че нито по отношение на... Защото се коментираше подобно нещо и по отношение на НАТО. Знаете, че имаше прехвърчане на искри, имаше дори коментари, които се интерпретираха едва ли не, че Турция ще бъде извадена от НАТО. Но света вече е толкова вързан помежду си, че Европейския съюз и Турция... Те, всъщност, Европейския съюз е един от най-сериозните и най-големите търговски и икономически партньори на Турция. Това е твърде голям лукс. В момента се вижда, че Турция и на 9 август ще има среща между Ердоган и Путин. Първа среща се преврата. Обаче, но пак говорим за факти и за реалности. Русия в момента не може да предложи много на Турция. Има реалности, ето да кажем, когато говорим за прословутия проект трети, за Турски поток, прощавайте, да. За Турски поток. Но реално това, което може, и зависи от двете държави, от Русия и Турция, е да се направи тръбата, която стига до Турция. Другите две тръби изискват съгласието на Европейския съюз. Звучи така, че Европа има много козлове, като го обяснявате, пък като гледаме реакциите публичните и на европейски лидери, и на официална Турция, Европа изглежда сритана в ъгъла, притеснена, изплашена да не би да тръгне поток от бежанци. Натиска, дайте ни, махнете визите до октомври. Това с бежанците искам нещо да кажа, защото смятам, че е изключително важно. Ако Турция се дестабилизира, било поради успешен военен преврат, било поради навлизането в спирала на репресии и насилие, които да предизвика гражданска война, нали? Говорим за различни хипотези. Ако тя се дестабилизира, тя ще престане да бъде трета сигурна страна. Тоест тя сега е по-сигурна с това и всичко, което се случва там, отколкото... Ами в момента, за да има споразумение Европейски съюз Турция и за да се приеме, че бежанците могат да бъдат връщани в Турция, тя е така припозната като трета сигурна страна. Тоест място, на което те могат да бъдат върнати. Много малко хора са върнати.
Борят се... Не, това е да. Друг въпрос. Нали? Това е въпросът доколко това споразумение работи. Нали? Това е друга тема. Но въпросът е, че то беше конституирано и между другото това беше най-доброто, което в крайна сметка можеше в създалата ситуация да бъде направено. Вие си спомнете само преди няколко месеца какво се случваше по границите и по... Аз ходих в Измир, видях трагедиите, които с хората там и с малките деца и не само. Но, както се казва, може би не е най-доброто, но на този етап това беше възможното споразумение. Ако тя се дестабилизира, това споразумение няма да може да действа, дори да приемеме, че Ердоган въобще... диалога между тях, между Европа и Ердоган е идеален и приемаме, че той не използва споразумението, както се говори, като инструмент и така нататък. Само заради факта, че европейското законодателство не предполага възможност хората да бъдат връщани на несигурно място. Тоест, споразумението няма да може да действа. Така и че и Европа... Човешки поток. Ами, опасно е. Не забравяйте, че в Турция живеят и много български граждани. Той е за България, а Турция е изключително важен съсед. И тук на въпроса ви дали е... как се чувствам като жена в Турция, бих казала, че много е трудно да бъдеш посланник в съседна държава. Защото извън общите рискове, извън нали, сложността винаги на дипломатическите отношения, на политическите отношения, човек трябва да бъде много прецизен в действията си, в изказа си и винаги да изхожда от интересите на собствената си страна. А много по-сложно този възел на интереси с съседните държави. Сигурно за Исландия или за Норвегия, въпреки че в Норвегия също има много бежанци, но на по-далечените държави темата с внезапно нова вълна на бежанци, тя е тревожна, но не е непосредствена опасност. Докато при нас, и аз сега на границата се срещнах с ръководството на границата, говорих и питах ги как общуват и въобще какво е партньорството с българските власти. И между другото, те казаха на местно ниво, ние много добре работим с българската страна. Трябва ли България да се обяви в подкрепа на искането от октомври визите за турски граждани да отпаднат като техен съсед, който гледа да е в добри отношения? Въобще това е изискване на Ердоган. Сериозно ли е според вас? Вижте, България не може да направи компромис с критериите. Тоест, България трябва да бъде част от общоевропейската политика на спазването на критериите. Защото това, което се приема у нас, ние понеже сме съседи, да си затворим очите. Но по същество това не е, как да кажа, това дори не е услуга за Турция. Според мен България трябва да бъде позитивния, добрия глас в подкрепа на турското искане, но същевременно да се стреми максимално да бъде от помощ тези критерии да бъдат покрити. Защото за нас е важно, като съседна държава, най-вече критериите да бъдат покрити и да не се направи компромис. А колко е сериозно, аз мятам, че за Турция и за така, не само за хората в Турция, това е по-скоро въпрос на национално достоинство, на чест. На това, че те са... Аз изпомням периода, когато аз като министър на външните работи успях да постигна това сваляне на визите за българските граждани. Един възрастен човек на улицата ме спря и ми каза, знаете ли, искам да ви благодаря, аз няма да пътувам, но чувството, което ми дадахте, никога няма да го забравя. И това е чисто човешко. Много ви благодарим. Дерзанески, нашия посланник в Турция, в едни много сложни, трудни времена за Турция.